имаше ли го този шоу, но все пак има и награда в шоуто. То е състезателния елемент, ти носиш ли си го, имаш ли го? Или... Аз имам състезателен елемент, но много отдавна, когато става въпрос за изкуство, това нещо съм си го обърнал към себе си. Самокритичен съм. Да, абсолютно. Ами наистина една такава сцена, хора като мене, които се занимават с мюзикъл и са били на най-различни сцени, в най-различни проекти, нали, и се занимават и с актьорска работа, и с певческа, смятам, че така, нормално е да съм самокритичен и да искам наистина и да се справя. И его да имаш, да имаш желание за изява. Ами его всеки артист има. Щом искаш да си на сцена, няма как.